2 минути по-късно и аз съм почти до тях, за да взема хартия за печене, за да взема някаква плоча. И аз не съм много наясно какво трябва да взема и какво не трябва да взема. То общо взето днеска цял ден се занимавам с този хляб. И малко се натъжих, че уж днеска няма да мога да направя хляба. Заради тези обстоятелства, защото нямам хартия за печене, нямам такива неща. Говоря малко по-тихо, защото не знам, хората може би спят и да не ме чуват, нали, много какво говоря, макар това нещо го кажа на социалните мрежи. Различно е, хора, различно е. Да, това е много готино. Направо нямам търпение. И между другото, добре, че живее наблизко до нас. Това е късмет, хора, това е късмет. Да си роден с късмет, разбирате ли? Дайте ми късмет и нищо повече.